Zdorové, zdorové na tebe, my friend. Šimon pak tam nevím. S Tak tom potom týmem. povinnali, že dojde dušata na kumpaniát. Taká kaza už. Hej. Бате мен отговори ти, съжалявам, обаче ще те таймаутна. Отговорих ти вече. Бръснеш ли се? Според вас ще ми позволи ли да не се бръсна? Аз ти казвам, а ти не щеш. Е, обръснах се, Ето бе! ти сега поближ. Така ли? Ага. Звука на играта! Звука на играта! Мале, няма време! Газ! Какво става? Мале, хвана го на косъм! Опитах се. Еми, аз забравих да ти. Вчера. Вчера по кога? Като си правих мотиконките. Докато си правеше емотиконките. Не, просто. Като снимах и видях, че вече си личи, затова. Да, ти, ако не си личи, колкото и да ти казвам, въобще. Не, не си личи, няма да се бръсна. Защо съм оставил трафика включен, бе, WTF? Не по фан. Да, no fun. Сега се изтряскам някъде. Човек на този Добре. Зенторното му дори няма спойлери, е по-бързо от моето. What the fuck, какво е това Зенторно? Той бате го е напълнил с... Айде бе, моето момче, дай му бе. Леле, сега гледай какво става. Не бе, как ще се обърна, бе? Трето място. Good job, my friends, good job. Леле, да не схвърча. Мале, Къде мале, си мале. кочи в чата пък не идва? А я му се скарах. Сприте, ще те убия! Малко по-силно, че почти не оглушах. Оле, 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 оле. Ох, тия много ги мразя, като са напечени такива из на нагорно. Че ти ми чаза, защото аз... Тихо, бе, Гоше, Тоше. С каква клавиатура си? Панелите. Ти ли си казваш да го добавиш в разговора? Е, ти намери кола, криза ми. Ти не си, ти си виновен. Ти не си го добавил момчето в разговора. Добави го ти, Обиеме бе. се него. Аз да го добавя. Аз си скайпа. Знаеш какви отношения сме. Ох, чак аз откъде минах през тия... Някой ще се самоуби? Мале, как се изхвърлих просто? Ама, айде бе! Е, това е best failure, това е best failure, best Е, failure. се излага. Да кажа. Значи аз ще мина от тази страна, защото... Гледай, гледай, какво правиш, бе, какво правиш, бе. И аз не знам какво правя. Аз не съм играл в състезание от много време, Дай да те забрал искам да съм. си първи заради мен. Човек, това не зависи от мен. Да, бе, искам да си първи заради мен. И заради Крис. Точно па заради кърши бъда първи. И да. Айде, двойното на дъх надолу. Да. Едното ме отдъхва леко. Айде бе, нали за мен. Да, Давай само за точно. Крис. Лели! Обърни се, бе! Те стигнаха до това, нали? До кое? До рампата. Мари, той я направи от първия път? Не. Ох, аз имам бати дългия път на тука. Оле. Така. И... Let's do this! Давай. Направих я! О! Печес! Направих я от Първо първия място ли път! се? От първия път я направих! Първо място ли си? Много ясно! Това искам, не мога да го повторя. Изтръпнах. Ай сега приби си да се наложи да го повтаряш. Край, минаха ме. Е, тука вече се изложи пред мен. Падна ми в очи. М?
Може да са поминали. Не, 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 не! Напрежението е огромно. Всичко зависи от енторното ми! Дай му! First place! Yes! Дихай! Finish line! Айде бе! С нощи, на стрима беше внучето на моята заместник директорка. Оле боже! И аз съм викам, добре, аз те вярвам, но не... Знам да се казва гол в урита, ма е някакво мизерно. Посмотри го! Да бе, почва! Бъдете готови за пълния фейл. Майде, истин скамане. Бате, какво е това бе? Аз не съм го играл от много време. Ти го играй само веднъж. Ами да. Как живота е? А тук рампата е бъгната, не ви я препоръчвам. Да. Тихо, нека се опита да мина. Не, ни дей рестартва. Правя на теб. Да, аз кой съм? Пет, ма. Аз съм DNF тука. Тука по принцип, тука трябва да се писам, а... Тук какво такова, човек? Човек, това тук е много бъркано. И сега, Epic Wallride, който по принцип не работи, но трябва да сте много големи прото, за да го направите. Като... Като Крис. Ооо, аз го направих, ме ти им попречи. И аз го направих. Аз си го направих, what? Кой си го направи, той си го прави после, а? Представя даже и създателя да може да се уми. Аз си го направих от първия път, бе, брат. Ох, вземах чекпойта, брат. О-о-о-о. Давам след това на там е малко кофти. Джон Сина. Аре вей, човек, как се обръщам тук, е? Аз мислих това да го махна като момент, защото състезанието ми е наистина тъпо. Но аз си го направих от първия път, така че ще си го кача. Как не ще мина по рампата? Как бе по рампата минах, просто някакво се преобърнах. Оу, брата, лоурайдове, не се опитвай да правиш, знаеш колко е трудно. LTS-и да не се опитвай да правим. LTS-те, слушай бе, LTS-те не знам защо са бъгнати, аз опитах да направя тия моите любимите, обаче не ми дава. А по-скоро не може да се слагат оръжия, не знам защо. Аз сега осъзнам защо, нали, хората като правят някакви простоти, не им дава да RPG-та такива на нас неща. Просто, някакво много бъгаво е. Ама един вторник да се опитаме да направим пак. Ами айде. Леле боже, настигат ме! Настигат ме, не! И толкова ли трудно стават такива... Мале, ма то с шумбота е. Не, то не е трудно, просто е бъгаво. Не ни дава да добавим оръжия. Да. Бъй, сега ще ме накараш, човек. Ама не, аз гледах в нета, не ми дава. На мен не ми дава. Нито ти, нито... Николай, нито никой няма да може да мине. Ето, такова може да се направи, естествено. Слагаш чекпоинта някъде, дето е невъзможно и готово. Ами, аз сложа такива рам. Сложа най-дългата спирала. Ако успеш да я направиш. Да. Да. Три, три, опа, чакай малко. Е, това тука беше много кофти, си спомням. А, добре, взех го. Някакво се обърнах и го взех. Така на циганско колело. Как се бъде, че не заложих пари? Аз не мога да повярвам, че ще завърша първи. Ти си го правил, как няма завърши първи. Е, сета, аз го направих лоурайда от първи път, това никак не го очаквах. Еми, ти си го правил. Енд! Finish line, bitches! Чакаме. Той като го чакаме, ще тяло да идва. Ама това е лоурайд, това е ужас. Това е лоурайд, това е ужас, викам. Ай, дай му са! А, така, бе! А, насам ли, бе? Ето, ето. Кое, какво е? Ай, Васе, що си направил така да не се пускаме? Еми, защото шоу ще те чивам. О, то си избуши, гледайте го. Хи-хи-хи-хи. Здрасти. Ау. Колата ми е всякакво. Ама какво случва с това зенторно, човек? Виж какво. I'm first bitch! Ама. Ма виж какво случва? Ай, мълчи, бе. Ма защо? Ай, че се усещам някой път, като го казвам това. Нали, знам. Не знам, е така човек стана ми навик някакво такова и нещо стане. Мале, ма защо? Тук е напечено, брат. Не, трябва да му кажа, аз мълчи, 6-те съм. Как си изи в едно спринт? Добре, играем. Как гледаш чата едновременно караш, ще ти се лута.
Харесва ли ти да цъкаш игри с много... С No Tanks съм играл. Аз съм от тея с... С трите очи за враг, аз казаха. И като... Такова и като... Циклоп ли? Да, казвам от циклоп. Аз съм циклоп. Да, да, циклоп, ти си... Крава Боб. Чакай, аз съм от първите, а не, още съм 6. Какво говориш, човек? 7. Чак. Ма ти чуваш какво говориш? Защото се състезавам. А, от тука, къде отиваме? Ей! Мале, ужасно състезание. И сега всички... Всички докато разбират какво става... Опа. Оле боже! Ама много гадно връщаме. На коя позиция сте вие? Оле боже, аз съм... А? Аз съм първи, бич, плиз! А, не! Да. Ау, къде трябва да ходим тука, бе? Не знам. Аз всички се объркахме. Да, че, какво се взяне, бе, че? Ей, такова. Ей, такова е, шарено. Ужас, ужас. Да, то ми спича на къс, бе, омаре. Къде сте качува, бе, хора, бе? Видяхме, видяхме. Е, what the fuck, бе, как ще ми закъсат тъй, бе? Е, те сега ще го направят много преди мене. Удобна ли ти конъюнктурата? О, една от най-дъмните. Той са... Сега ще го. А, някой тупята и виж какво направи. Водните помпи. О, опа, ой, щака, мога го той са... Ба, те, как си стърбуши? Той са филмера, кой са филмера? Оле, тука ще е ужас това Зани. Аре, брат, давай. Лига да играем, като играя с зрители тогава. Бай, аз днеска си стегля лига и ще почна да играя лига. Да, бе, ще играеш, сериозно ли? Сериозно ли? Аз утре ще изтегля. А, днеска тази вечер ще изтегля. НЕЕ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 Е